Само за около една година USDE се нареди сред 4-те най-големи стабилни монети в криптопазара, достигайки капитализация от близо 6 милиарда долара. Но какво е USDE? USDE е синтетичен щатски долар, създаден от DeFi протокола Ethena, който направи уникален прогрес и завзе центъра на вниманието сред най-обещаващите протоколи в света на криптовалутите. Предполагам, че много от вас бяха свидетели на драматичния срив на стабилния долар токен Luna през 2022 година и вероятно си мислите страхотно защо ни е още един такъв подобен проект за стабилни монети. В това видео ще ви запозная с това какво е Ethena, как работи тяхната стабилна долар монета USDE и най-вече как да спечелите криптотокени с висока стойност благодарение на последното развитие на протокола, което най-голямата част от вас вероятно пропускат, а именно това е тяхната нова децентрализирана борса Ethereal. Точно около това време миналата година имах възможността да участвам в първия сезон на кампанията на Ethena, който ми донесе невероятните $7200 чиста печалба. Следвайки бързите темпове на развитие на този протокол за известно време и имайки предвид също така, че преди няколко дни привлякоха впечатляващите $100 милиона от водещи инвестиционни гиганти като Dragonfly Capital Partners, Polychain Capital и Pantera Capital Management, съм напълно убеден, че Ethereal DEX ще се нареди сред най-печелившите и значими airdropи за тази година. Привет от Хонг Конг и добре дошли обратно в канала DeFi.bg. Аз съм Тодор и вече 8 години съм активно потопен в света на криптовалутите. В този канал споделям как печеля криптотокени на стойност от стотици до десетки хиляди долари въз основата на извършване на семпли стратегии в света на децентрализираните финанси. Искам да отбележа, че нищо в този канал не представлява финансов съвет, просто споделям собствен опит с надежда за ми полезен. Така, какво е Ethena? Накратко, Ethena е синтетичен долар на блокчейн мрежата Ethereum, който позволява издаването на стабилния долар токен USDE, който по себе си предоставя доходност от самия протокол. Ще обсъдя в малко повече детайли как функционира механизмът по-напред във видеото, но преди това нека си създадем следния въпрос. Защо ни е нужен още един стабилен долар токен? Стабилните долар токени са изключително важен компонент от децентрализираната екосистема, като предоставя стабилност в изключително волатилния свят на криптовалутите. Стабилните токени с фиксирана стойност към американския долар дават възможността на потребителите да търгуват крипто и фиатни валути, както и да държат пари в брой, без да им е необходимо да влизат и излизат от криптоекосистемата изцяло. Вероятно сте запознати, че криптопазара е доминиран от централизирани стабилни долар токени като USDT и USDC, които са обезпечени едно към едно от доларови резерви. Тази силна зависимост на централизирани стабилни долар токени остава де-факто най-големия проблем в децентрализирания свят на криптовалутите. Ethena разреши този проблем, като създаде стабилен долар токен, който е независим от традиционалната финансова система. USDE е фиксиран едно към едно с долара, използвайки така наречената делта неутрална стратегия, която ползва колатерал или залог, който гарантира стабилността му. Този колатерал се състои от Ethereum, Liquid Stake Ethereum токени като STETH, BETH, Wrapped ETH и Bitcoin. Значението делта означава разлика или промяна на нещо. Делта неутралност е стратегия, която позволява да елиминираме нисходящия риск, докато държим криптоактив, като приложим контрапозиция, а именно в този случай дълга позиция. Представете си, че държите един биткоин и едновременно с това сте отворили къса позиция на още един биткоин. Вие на практика анулирате всяко движение на цената. Когато едната страна се повиши, другата се понижава със същото количество. Това е накратко какво извършва Ethena на всички активи депозитирани в протокола. Незабавно след като активите са депозитирани и USDE е създаден, Ethena компенсира експозицията и притежанието на тези активи, като отваря къса позиция на фьючерс пазара на същата стойност и по този начин гарантира стабилността на своя стабилен долар токен. Стратегията делта неутралност не е ново явление, но Ethena е първият протокол, който успешно имплементира, като осигурява едно към едно обезпечаемост на децентрализиран стабилен долар токен. Но тук идва наистина най-вълнуващата част. Ethena наскоро стартира собствена децентрализирана борса на име Ethereal,
която ползва 6 милиардната ликвидност на Ethina. Протоколът в момента е в нулев сезон и възнаграждава ранните потребители, които депозитират USDE с 30 пъти повече airdrop точки спрямо следващите сезони. Тези точки ще бъдат обърнати в токени на протокола, които ще имат парична стойност. Взимайки предвид изключително високите проценти възвръщаемост от миналите airdropи на Ethina, този протокол вероятно ще се представи изключително добре според мен. Нека също така отбележим, че до момента има депозитирани над 350 милиона долара. Гледайки това видео, вие имате възможността да сте едни от най-ранните участници и да трупате възможно най-висок брой точки. И като че ли това не е достатъчно, депозитирайки USDE едновременно получавате и лихвените проценти на Ethina протокола, който в момента на това видео са цели 9% на година. Но вероятно се чудите откъде идва този висок процент. Ethina печели възвръщаемост по два начина. Positive Funding Rates и стейкинг награди от Ethereum. Тъй като част от залога на USDE се състои от стейкнат Ethereum, тези токени трупат възвръщаемост на своите притежатели във формата на ново създаден Ethereum и такси от транзакциите. Но сега нека пристъпим в най-същинската част. Как можем да се възползваме от този протокол и какви са стъпките, за да участваме? Първо ще ви е необходим малко Ethereum във вашия MetaMask портфейл на главната мрежа Ethereum Mainnet. Около $20 са предостатъчни. Този Ethereum ще ви служи за покриване на таксите на транзакции. Можете да се набавите такъв, като кликнете линка долу в описанието. Искам да отбележа да внимавате максимално много, когато се създавате децентрализиран портфейл, тъй като ако го изтеглите от измамен уебсайт по погрешка, то вашето крипто, което последствие преместите там, вероятно ще бъде откраднато незабавно. Винаги ползвайте линковете долу в описанието на видеото за вашата сигурност. След като е готов портфейла ви, копирайте вашия публичен адрес най-горе в екрана и изпратете Ethereum на него от вашата криптоборса. Ако сте по-напреднали и вече имате Ethereum във вашия MetaMask, обаче на друга мрежа, можете да го прехвърлите към Ethereum Mainnet, като последвате следния мост. Линк ще намерите отдолу в описанието. След това изпратете избраната сума от вас USDT към същия адрес на вашия MetaMask портфейл. Свържете MetaMask портфейла си с платформата на Ethina, линк отново ще намерите в описанието, за да обмените USDT към USDE. След като вече имате USDE, отидете на страницата на Ethereal и направете депозита си. Линк отново долу в описанието. А ето и най-брилянтната част. Ще имате 30-кратен множител на точките, които получавате и можете да теглите парите си, когато пожелаете. Точките, които ще сте натрупали, ще бъдат обърнати в криптотокени при привършване на airdrop програмата. Очаквайте известие за това, кога това ще се състои. И така, приятели, това беше всичко за днес. Ethina наистина разработват нещо супер вълнуващо с тази делта неутрална стратегия и платформата Ethereal. По мой опит, включването в ранен етап обикновено възнаграждава доста значително. Ще се радвам да чуя вашите мисли и опит, както и въпроси, ако имате, така че не забравяйте да оставите коментар отдолу под видеото. Ако този анализ ви е бил полезен, можете да харесате видеото и да се абонирате, за да не изпускате задълбочени анализи на възможностите в DeFi. Чао и до скоро!